Добре. То... Да минаваш, трябва да свалим стъклата. Аз ще се кача горе. Ако искаш чела с мен, да я тук само ще... Да. Но има ли въже, което да виси отдолу? Що? Ами, защото примерно трябва да го дръпне назад или напред. Тя Не, то ще отдолу. видим как вари горе и ще го наместим по това. То му е да мръдне. Добре, айде. Тея... Толкова малко питаш, толкова по-добре. Добре, окей. Можеш сам. Ама сега да побудиш. Те тук ще да... Леча го дигаме. Лесно ще го дръпнем на терасата, според мен. Да, бе. В смисъл, като стигне догоре. Догоре как ще го дръпнем, ще видим. Хайде да видим какво. Аз отивам да го погледна отгоре. Какво? Благодаря, отключено ли е? Да, ама без ключа няма да мога. Аз докато не стане, няма да повярвам, че ще стане така, както си го мислим. Тя е изгорела между другото. Супер. Охо. Давай сега да видим. Чакай. Не, само го крепи да не се търка. Да не се търка в земята. Чакай, спокойно. Спокойно е. Я. И чакай да трем да видим. Пусни. Пусни. Пусни да видим как. Само че да значи, че ни е зор двамата. Я отпускай. Леко. Стой. Чакай, че... Спокойно, бе. Чакай. Я отпусни. То Пускай, той има лонгация. е лонгация. Още да отпускам. Идеален си. Какво му са?
Сега, какво си мислех, че постигне като го... Измести го по-навън. Чакай се. Изчакай да мина и аз. Пусни, да. Чакай. Какво се чудиш? Според мен и така ще стане, само че няма да... Ама да чакай да мина. Ей, тук, но се мисля да звъна още някой. Ето. Айде. Няма да стане, Кошо. Стани. Идеално. Измаряш се? Нямам ръкавици, ще ми притържа. Я пусни. Пусни. Добре, бе. Ако искаш, ти само ете тук обирай да ни тръгна надолу. Добре, айде. Ще пробвам така. Добре, ще станете. Добре, ама с ръкавиците ще ти е по-добре. И ти смятай сме го уликотили. Сега нямаш тук. Не. Идеален си, нали? Да. Така. Раз, два, три. Какво стана? Нямам опора. Раз, два, три. Добре. Раз, два, три. Добре. Раз, два, три. Я. Кой камък? Охо. Да, но той вече без въжето тече. Какво или да говоря? Аз знам как ще стане, ама... Как? Да се хвана за въжето и да тръгна надолу. Как да? Да тръгнеш... Не, какво не? Не, но... Значи варианта е или продължаваме да пробваме така, или ще вържим елно и въже, където го държи тя отдолу. Не, ти я ми ела с раницата насам. Ела ми с раницата насам. Чай да не те тъжи. Не, на мен не ме тъжи. Викаш не сещаш нищо. Ма чак, не, нещо не, но много малко, много професионално се го направил. Нали? Да. И ти смятай сега олекотено и ние дигаме половината тежест на пералнята. Ама, знаеш, като се качвахме на буса, бая по-леко ми се стори. Защото бяхме двама. Ами сега сме двама. Какво мислиш, че сега ще стане като дойде? Вързвам се и тръгвам надолу. Ама и като тръгнеш надолу, какво? Как ще го дърпаме нагоре? Ясно? Добре. Тежест? Аз между другото си мислех, че сте 4-5 човека тук. За какво бе? Ами, Аз само изнесох навън от гаража, между другото. Бе, браво, аз ще си викна хора да... Но аз не обичам да си давам зор. Без да искам, надявам се ключа да е във вас. Да, бе. То отвътре може да се тако.
Направо така, че ако пусне да... Предложих му, ама той... Да, се справям, да. Да, за сега. Какво не може да я дърпате? Не се получава. Не може. Много... Сериозно ли ще пускаш ти надолу? Това не мисля, че е окей. Аз си мисля, че може и така да си я издърпаме с едно въже. Аз не мисля, че това е окей да го правиш. И аз така си мисля. Но дали да не звъна на един да дойде все пак да дърпа с мен? Не, той обича да му е трудно. В смисъл, вместо да те изчака, пренесе пералнята сам до там, Да. до гаража. Не, значи няма лошо. Аз обичам да ме е лесно.